фирма, която тегли кредит, те и казват, да, добре, но ще дадем по-ниска лихва. Винаги играят с лихвата, защото хората само това разбират лихва и трудно смятат таксите, които ще плащат по-натам. Ако целият ти персонал мине тук заплатите при нас. Що? Защото минават, издават им карти, теглят на банкомати, пак събират такси, платят някъде нещо, пак събират такси. Тоест, банката интересува таксите. От това как да кажа, това е крайъгълният камък за това да ви се отпусне или да не ви се отпусне кредит. Не толкова лихвите и не толкова вашия профил. Ако сте на ръководна позиция някъде, в която и да е фирма, и както банките казват, ако от вас зависи персонал, т.е. вие да можете да кажете, този ще си получава заплатата тук, нали, тогава условията банката ги дава доста по-добри, когато теглите ваш личен персонален кредит. Но трябва да и гарантирате съответно получаването на заплатите на служителите. Какво целят? Целят точно това. Мита. Моята банка, виждате ли, аз съм се свикнал с тях, айде всичко да ми е на едно място. Добре, банките са го калкулирали, знаят, че това нещо работи и ако си получавате заплатата при тях, вероятността да изтеглите после някакъв кредит, който банката печели такси, е много по-голяма, ако е в същата банка.